сме известни. Известни сме, че сме много красиви. Не вярваш ли, ела и погледни ни. Измислили сме киселото мляко. Няма на света хора като тия. Яко весела, яко дъндания. Пълна свобода, даже свободия. Welcome to България. На Балканите народа най-добрия. Без пари живее като паралия. А лелелеле, страшна газария. Welcome to България. Парите свършват на купона никога. Мъжете много ни държат на масата. И всичко след 12 стават фоко. И каквото става си остава тук. Споко, само спокоя, ръцете по-високо. Ай, че след бяла роза пускам токо. Няма нищо дето нас да ни оплаши. Господ е българин! Горе всички чаши. Господ е българин.